Панел Стефанов и от Пловдив съм и студент съм в момента по журналистика. Аз съм Илия Димитров и също съм студент, но не по журналистика, бях по журналистика, сега уча български филология в Пловдивски университет и двамата с Панел сме редакторите на 032. Как се роди идеята за направата на такова записание? Идеята се роди още зимата, макар и тогава малко на шега. Ами това беше една идея, ние като имаме много идеи, които просто се появяват, много от тях се тръгват, но тази реши да остане за по-дълго. Някакво случайно стана. Наистина много случайно стана, че решихме да работим по-твърдо точно по тази идея. "032" беше идея за списание, което да запълни нишата на липсващото типично културно и пловдивско списание. Ние ще се стараем в 032 да представяме света, нашия свят през призмата на пловдивския характер. Беше адски интересно и динамично, всеки ден нови неща сблъскваш за хора като нас, които никога не се занимавали с издателска дейност. Да. И много трудно. Беше страхотно. Голям урок, голямо упражнение. И в самото начало аз му казах на него, аз не вярвам толкова, че ще успеем да издадем това или да съберем 120 човека на една премиера. И му казах, че ако беше толкова лев, всички 19-20 годишни хора щяха да си имат списания. Но тогава му благодаря, че не ми повярва и даде се още по-мощни обороти, за да можем сега да представим списанието. Най-трудно е да намериш хора, които да ти повярват и които да ти помогнат да влагат време, да влагат време и усилия в нещо, от което няма да извлекат някаква финансова полза, дори да звучим малко меркантилно. Питваме се да покажем нещата, като преминаваме през тях. Ние не се ангажираме, ние нямаме кой знае какви журналистически... Да, ние сме далеч... Не претендираме да сме... Да. Някаква журналистика, няма претенция. Да. Сериозна тематика, ние пишем по сериозни политически или други ангажиращи теми, ние нямаме финансов гръб, нито и стоим много на страна от разни съперничества и интереси.